София, квартал Слатина. Тук в местното училище работи учителката Евгения Колева. Тя е класен ръководител и преподавател по литература на 13-годишната Стефка Лалова. 35-годишната педагожка е притеснена, защото една от най-добрите ученички не е идвала на училище от 2 седмици. Стефчето е едно много будно дете. Отлична ученичка. Справя се чудесно в училище. Има слабост към литературата, но олимпиадите се представя чудесно. Но в последно време много отсъства. Натрупала е толкова отсъствия, не знам какво се случва с детето. Доколкото знам, баща е в затвора. Трябва да се опитам да се свържа с майката, но тя не си вдига телефона. На няколко пъти пробвах, не успях. Явно, че трябва да отида на място, да се срещна с нея и да говорим. Какво се случва с нея, не знам. Класната ръководителка отива на посочения в дневника адрес. Но вместо на Стефка или майка й, там тя попада на техния сърдит наемодател. Добър ден. Добър ден. Стефка търся. Стефка ли? А, онова малкото ли, ма те ги няма, всички си изнесли вече. Къде са отишли? Аз ако знаех къде са отишли, те са ме завлекли с пари. За 5 месеца наем не са ми плащали. И не знаете ли къде са? Ми нямам представа вече къде са отишли. Вие каква сте на Стефка? Аз съм класна на Стефка. Ми тогава я питайте нея. Най-добре ще бъде. Тя не идва на училище, как да я питам? Какво как да ги питате? Не ги знаете, циганска им работа. Очаквах да ми отворят или Стефка, или майка, я не някакъв хазяин. Знам, че баща й отдавна ги е зарязал, но не очаквах да имат финансови затруднения. Стефка не ми е споменавала и думичка за това. Отсъствията на Стефка се трупат, а до момента тя не е представила никаква извинителна бележка. В началото на учебната година пак беше натрупала много отсъствия. Разговарях с майка й и тя ме увери, че нещата ще се променят. И наистина стана много редовна, започна да идва на училище, престанаха отсъствията. Но ето, сега отново, натрупала е толкова много отсъствия. Съпругът на Евгения, Даниел, се дразни от прекалената отдаденост на младата учителка. Жени наистина понякога прекалява в нейната работа и толкова много да е отдадена, не знам. Мисля, че е крайно време малко да седне и да поговорим насаме, да се видим на спокойствие. Последно време само Стефка това, Стефка онова. Напълно я разбирам, подкрепям я, но вече мисля, че е доста обсебена от нейните ученици. И започвам да се чуда какво се случва. Макар да знае, че това е за сметка на семейството й, Евгения е твърдо решена да направи всичко по силите си, за да помогне на своята ученичка. Мъжът ми се дразни, че не му отделям достатъчно внимание. Разбирам го, но и той трябва да ме разбере. В момента Стефка има много по-голяма нужда от мене. Трябва да я открия, да й помогна да завърши срока и да се представи добре на матурите. Няма да си го простя, ако целият ни труд отиде по дяволите. Това момиче наистина има талант и трябва да му се помогне. Два дни по-късно Стефка се появява на училище. Евгения не знае за това, защото днес не е имала часове с класа си. Но когато забелязва 13-годишното момиче, младата учителка реагира на секундата. Стефче, Стефче, спри! Чакай, Стефче! Какво? Къде беше? Бях болна. Болна? Теб те няма 2 седмици на училище. И не си ми донесла бележка? Еми, не съм. Чакай, спри. Кажи ми, какво става? Къде беше? Ще се провалиш точно преди матурите. Еми да се проваля, какво да направя? Исках да разговарям и с майка ти. Преместили ли сте се някъде? О, госпожо, махнете се, оставете ме. Чакай, Стефче, спри! Няма
нямам идея какво става с това дете. Нещо се случва. Засрамена е, подплашена е. Щом тя не иска да ми каже, ще говоря с майка й. Но положението е много сериозно. Натрупала е над 50 неизвинени отсъствия. Трябва да разбера каква е причината за това. Госпожа Колева е супер, но не мога да й кажа за какво отсъствам. Това си е моя работа. Карай след това, момиче, назад, моля. Съпругът и дъщерята на учителката я чакат в колата. Те са се разбрали да я вземат след работа и да отидат на пазар, за да купят нови дрехи и обувки на Мила. Трябва да го отложим. На всяка цена трябва да се видя с майка и... Все учениците са ти по-важни от мен. И стига глупости, да знаеш, че не е така. Какво не дей? Беше ми обещала. Не се сърди, слънчице. Стефчето е колкото тебе. Баща е никакъв го няма, майка ѝ е безработна, много им е тежко. Трябва да им помогнем. Даниел кара бавно след Стефка и не след дълго забелязва, че 13-годишното момиче се качва в един автобус. След като се убеждава, че са останали незабелязани от момичето, Евгения моли Даниел да продължат следенето, надявайки се, че по този начин ще може да открие нещо повече за своята ученичка. Даниел определено не се чувства комфортно в създалата се ситуация, но въпреки това изпълнява желанието на съпругата си и така преследването продължава през натоварения софийски трафик, като Даниел се старае да не изпуска от поглед автобуса, в който пътува Стефка. Мама винаги прави така. Вместо да ходя да си избера кецове, трябваше да преследваме нейната ученичка. Защо всичко трябва да се върти около някаква си Стефка? Разбирам, че има проблеми, но те си нейни, а не наши. Знам. Бях обещала на Мила да й купим кецове, но в момента наистина много по-важно е да разбера какво крие Стефка. Тя положи много усилия през годината. И сега, само за 2 седмици, всичко ще отиде по дяволите. Евгения и семейството й следят Стефка повече от час. Накрая седмокласничката се прибира в блок в ЖК Красна поляна, който се намира почти на другия край на града. Класната е твърдо решена да се срещне с майката на Стефка и да поговори с нея за бъдещето на дъщеря й. Преместили да живеят тия хора толкова далеч от училището и всеки ден Стефчето трябва да минава това разстояние по 2 пъти на ден. Е, тук я видях, че живее. Кой е? Аз съм класната на Стефка. Отворете, госпожо Лалова. Искам да разговарям с вас. Един момент. Вместо майката на Стефка, вратата отваря нейният приятел, 38-годишния Кирил. Коя си ти, ма? Аз съм класната на Стефка. Откъде знаеш къде живеем? Е, проследих я с колата, за да разбера къде живее. Аз на тебе, какво съм ти казал, ма? Я марш в тази дена. Не знаех. С тебе ще се разправя по-късно. Казвай сега, за кого си дошла? Отсъства вече 2 седмици от училище. Идвам да проверя какво става, какво се случва. Ами ние просто, това ми е приятел. Е, кой ти каза си отваряш устата му? Я изчезвай вътре с тебе, се разправям по-късно. Казвай сега за какво стиш. Не е нормално това. Има страшно много натрупани отсъствия. Как и ще продължава от тук нататък? Какво е това? Ще ги извиним. Какъв проблема? Ако искаш ме една, ще напиша една бележка и готово. Не може дори да напишете бележка, ще извините 3 дни, а останалите това са страшно много отсъствия. Абе, виж какво? Аре всеки да си гледа проблемите, нали се сещаш, а? Ти си гледай твоите, аз си гледам. Тя изпуска материал, не може така, господине. Трябва да вземете и вие да влезете в положение. А никакви положения, как ще се подготви за изпитите, бе, как ще изпити, се представи бе, на матурите? Матури, бе, кой ще храни? Матурите ли ще хранят изпитите ли? Ей, аре, чао тук, бе. Бях изумена от държанието на този човек.
как се държи с тевчето и майка й? Не толкова от отношението му към мене, колкото към тях. Ма кой му дава правото да се държи така? И изобщо не му пука къде ще учи, какво ще учи. Толкова е тежко положението, а той... Абе се държа как си искаме, мате. Топа, ще ми кажа някое нещо. От 2 години ги храна. Тая се умонира чистотата, ще умрат от гладбата, ако не съм аз. Ще ми говори някаква дъскалица тук, училище, училище. Какви си тия работи, бе? Това ли е най-важно? Я кишо тук, бе. Аре, get out. Човек, не ми се мисли при какъв стрес живее Стефчето, ако Киро непрекъснато завлича хората с пари. Това не може да продължава. Трябва да взема мерки. Непременно трябва да направя нещо. Детето не ми е виновно, но само не успях да го открия. А тия толкова много пари ми дължат, че направо няма да ми расам, докато ги открия. 2 дни по-късно младата учителка е подложена на ново изпитание. Йордан е успял да открие новия адрес на Стефка. И Кирил е убеден, че именно Евгения е виновна за това. Що се бъркаш къде ти е работа? Какво искате да излезте веднага? Аз ще кажа какво искам. Пращаш ми Йордан да ме турмози сега. Никога не съм пращала. Да бе, да. Стефка ми каза, идва в училище. Да, идва в училище, но нищо не съм удавала. Откъде ми знае адреса? Боб ли е фърлил? Не знам. Какво си правиш на луда? Излезте веднага. Аз казах ли ти, ти с цигани работа и мала ли си има? Ще смачкам, да знаеш, е! Ще те смачкам, да знаеш, ще те смачкам, да знаеш, Даниел се връща от работа точно на време, за да предотврати по-сериозни неприятности. Макар и кротък по характер, съпругът на литераторката успява да изгони натрапника от дома си. Ох, много се изплаших. Той човек наистина е опасен. Ако Даниел не се беше прибрал на време, не знам какво щеше да стане. Но агресивното поведение на Кирил само доказва, че Стефчето наистина има нужда от помощ. Да, трябва да и се помогне, ако всички си затваряме очите за това, докъде ще стигнат нещата. По принцип съм доста спокоен човек и много рядко ми се случва така да избухвам. Но когато видях какво се случва пред вратата ни и някакъв мъж държи жена ми, направо поводях, пречерня ми пред очите. В първи момент дори не знаех кой е и какво иска. Помислих, че е някакъв крадец, но в последствие го разбрах и не ми стана особено приятно.
Евгения е изплашена от неочакваното посещение на Кирил. Тя се надява да получи утеха от своя съпруг. Даниел обаче не е склонен да прояви разбиране. Какъв е това тука? На Стефчето баща и ние баща, а на майка и майка живее с някакъв там. И като е на Стефчето баща и какво прави тука? Не ми викай, моля ти се, малко ли ми беше тоя там? Добре, извинявай. Знаеш ли какво? Мисля, че прекалено много се отдаваш на тази Стефка и не знам как ги мислиш нещата. Е, нали затова съм учителка, трябва да помагам на децата. Добре, окей, разбирам те, че си учителка, ама не мислиш, че си има служби, които можеш да сигнализираш. Представи си, не бях дошъл в този момент, а и детето е вкъщи. Какво ще е да стане? Има проблем, трябва да помогна. Хубаво, има проблем, разбирам. Искаш да помогнеш, ти си учителка на това дете. Но има институции, разбери. Не можеш да оправиш на всички животите. Все пак ти си преподавател на много деца. Това, че Стефка има проблем, не означава, че трябва да се сблъсква с нас. Разбираш ли ме? Значи, можеше всичко да стане. Аз идвам от работа някакъв м**ал на вратата. Не е добре. Ако искаш ти помогна, дай да отидем, ще сигнализираме който трябва. Разбери ме. Даниел е прав. Сама няма да мога да оправя нещата. Трябва да говоря с директора на училището и да подадем сигнал до социалните. Още утре ще го направя. Жени трябва да разбере, че не може да оправи целия свят и на всички хора живота. Разбирам я, подкрепям я, виждам, че се отдайна за своите ученици и е готова да скочи дори в огъня заради тях. Но не знам, нещата вече излизат извън контрол, може да стане и много по-страшно. Може да изяде страшен бой, ако не се бях прибрал на време. Това е нейният начин на живот. Тя е идеалистка и се опитва да помогне на нейните ученици и на всички хора, които познава, но мисля, че трябва да влезе малко и в реалността, защото това не са нейните романи. Срещата с Кирил разтърсва младата учителка, но на следващия ден тя става неволен свидетел на една още по-неприятна и много по-тъжна сцена. А, това е Стефка. Какво прави тя тук? Чекай, един лев. Какво ти дам? Един лев. Какво ме секираш, бе? Откъде ти взема? Всеки ден ти давам. Стой, това деца мъкнеш. Стефче, спри. Спри, какво правиш? Какво правиш тук? Ами вас какво ви засяга? Как какво ме засяга? Видяхте, че просиш. Не проси, просто нямам пари за рейса. Как нямаш? Аз мислих, че имаш карта. Ето ти, вземи два лева. Не, не ви искам парите. Спри, някой те кара да просиш. Никой не ме кара да проси. Вие нищо не знаете. Спри, Стефке! Не мога да повярвам какво видях на спирката. Стефка да проси. Боже, това не може да бъде. Познава има много добре. Тя никога не би просила. Би ходила боса, би ходила без дрехи, но да проси със сигурност някоя кара. Не мога да си обясня иначе нещата. Няма да оставя така. Да, земята ще преобърна, но ще открия какво се случва. След като хваща ученичката си да проси, Евгения е на път да сигнализира в отдел за крила на детето. Но тя чувства Стефка толкова близка, че решава да поговори първо с майка й. Мислих да звъня на социалните, но Стефчето много ще се притесни, ако те поемат случая. Няма да може да се подготви за изпитите. Затова идвам да разговарям с майка й, дано да е сама. Здравейте, госпожо Лалова. Какво бе, госпожата? Му честия, имам си работа. А, идвам да разговарям за дъщеря ви. Ама много моля съм притеснена. Трябва да поговорим. Няма какво се притеснявате. Стефка е добре. Е, как ще е добре? Аз днес се видях да проси в училището. Вие знаете ли за това? Моля ви, вървете си. Киро ще се прибере всеки момент. Ама някой кара ли? А какво се случва? Ама моля ви, вървете си. Мъж ми се прибере всеки момент. Киро ли ви притеснява? Той ли е кара? Какво става? Моля ви, вървете си. Киро ще прибере всеки момент и ще стане страшно. Кирил тормози всички в това семейство. Стефчето отказва да разговаря с мен. Майка й умира от страх. До кога ще продължава това? Не може да се случва повече така. Трябва да се вземат спешни мерки. Стефчето не може да продължава да живее с този човек. На следващия ден, бесен, че въпреки предупрежденията, Евгения отново идвала в дома му, Кирил причаква младата учителка да се върне от работа. Вместо нея обаче по улицата се задава 13-годишната й дъщеря.
безскрупулният Ром веднага решава да действа. Е, вълчи се. Ти ли си щерката на дъскалицата? Да, кажете. Кажи на майка ти. Да не ми се влачи повече вкъщи, ясно ли ти е? Не разбирам за какво става на въпрос. Ще разберете, всички ще разберете. Кажи на майка ти, че мога да не се прибереш някога вкъщи. Иначе, или тя, или... Помощ, татко! Или... Изплашена до смърт, Мила успява да се скрие в хода си. Секунди по-късно тя се връща на улицата с обезумелия си баща. Узнавайки за случая, Даниел е готов на саморазправа, но от Кирил вече няма и следа. Не мога да повярвам, че се стигна до тук и се стигна до това, че този циган иска да заплашва дъщеря ми и дори е пресрещна тук. Мисля, че това нещо се превръща вече в кошмар. Смятам, че само Жени е виновна, но не ме послуша на време и затова се стига до тук. Същата вечер обстановката в дома на Евгения е напрегната. Даниел е ядосан от факта, че вместо да подаде сигнал до компетентните органи, съпругата му се опитва сама да помогне на Стефка. Здравей! Здрасти! Как си? Добре съм. Какво има? Сърдиш ли ми се? Не, за кого ти се сърди? Има ли за какво? Какво е станало? Какво е станало? Нищо не е станало. Освен, че оня дойде да заплашва Мила. И каза, че следващия път ще е за Коли. Ето това е станало. Пак отново заради твоите простоти и твоите ученици. Съжалявам, наистина съжалявам. Не мислих, че Киро ще посегне на детето ми. Но какво да направя? Стефка наистина има нужда от помощ. Колко ли кадърни деца са съсипани така? Не ми се сърди. Откъде да знам, че ще посегне на Мила? Дори не знаех, че я познава. А сигнал подаде ли, както казах? Не, а не кога? Кога ще го направиш? Кога ще отидеш да кажеш за това дете и всичките тия простоти, които се случват? Заради нещата, които се случват в училище, трябва ние да страдаме. Защо викате? Какво е станало? Нищо, Слънце. Няма нищо, миличка. Ста ти трябва да изясним нещо. Кажи ми ти как си, какво стана? Аз съм добре. Всичко заради она циганка Стефка ли е? Е, не дей да говориш така. Ако ти имаш проблема, няма на кого да разчиташ. Не би ли искала твоята учителка да ти помогне? Тя ти е ученичка, аз съм ти дъщеря. Знам, че жена ми е такъв човек и я разбирам. По принцип я подкрепям. Не може да остави проблемите пред вратата и да влезе нормално вкъщи. Но всеки ден тези нейни проблеми почват да създават в нашето семейство дискомфорт и се притеснявам, че това няма да свърши добре. Опитах се няколко пъти да го кажа, но това вече не е нормален начин на живот. Ние не можем да живеем нормално. Всички вкъщи сме скарани заради историята на Стефка. Принуждавали да проси, да няма да завърши училище. Тя не е никаква. Мен какво ме интересува? Знам, че не бива да пренасим проблемите от работата вкъщи, но какво да направя? Това са деца. Все пак не мога да се интересувам от тях само за времето от 8 до 5. Но този път май наистина прекалих. Даниел е прав. Ще подам сигнал в закрила за детето. Въпреки обещанието си, Евгения решава да направи последен опит да говори с Дафинка. Майката на Стефка изглежда притеснена от евентуалната намеса на социалните. Защо бе, госпожа? Защо се обаждате на социалните? Да ми взима детето ли? Това е последното нещо, което искам да направя, но вчера видях Стефчето да проси. Това просто не може да продължава така. Аз трябва да се обадя на социалните. Ама не дейте да се обаждате, Киро ще ни изби. Точно за това ви извиках. Той е много агресивен в последно време. Стефчето не може да продължава да живее в тази ситуация. Ма много ви е лесно на вас. Мъж си имаш, пари си имаш, работи си. Мен питате ли как съм отглеждала Стефчето? Ако не е Кирил, на втората седмица сме умряли от глад. Според мен Кирил е човека, който вреди на това дете. Тя е отлична ученичка, много умно дете, има всички шансове да се развие и да преуспее в живота. Но с тези отсъствия, с лошата атмосфера в къщи, с цялата тази среда, няма как да се получи. Те ще изключат и тогава какво? Ще пратите детето на улицата да проси? Не, не мога да допусна това нещо. След като вие не може да се погрижите за дъщеря си, ще се обадя на социалните. Умолявам ви, госпожа. Обещавам, Стефчето вече няма да отсъства от училище. Ще говоря с Киро. Смили се, нали ти имаш деца? Едно дете имам, не си го давам.
Отстрани е много лесно. Питате ли ме, ние искам да изучим децата си, ама за всичко си трябват пари? Мисля, че Дафинка разбра колко сериозно е положението на Стефчето. Надявам се този път да се справи с Кирил. Ако ли не, това наистина е последният компромис, който ще направи. 6 дни по-късно. Стефка вече идва редовно на училище, но на Евгения и прави впечатление, че в часовете тя е твърде разсеяна и уморена. Младата учителка има лошо предчувствие. Реших да проследя Стефка и да разбера какво прави след часовете. Тя е непрекъснато уморена. Искам да знам какво се случва. Съмненията на класната отново се потвърждават. Този път тя с очите си вижда, че именно Кирил принуждава 13-годишната ученичка да проси по улиците. Каква е тая табела? Какво правят? Той отново я кара да проси. Не. Това нещо трябва да спре. Край. Не може да продължава. Стефче! Госпожо, какво правите тук? Какво става? Какво е това? Госпожо, моля ви, вървете си. Ако Киро ми види, не знам какво ще стане. Ма не ме интересува, Киро. Това, което те кара да правиш, е престъпление. Госпожо, молявам ви, вървете си. Моля ви се. Чакай, успокой се. Кажи ми какво става. Няма да позволя Киро да те нарани. Махни я тая табела. Върлия. Ела с мен. Успокой се, разкажи ми, какво се случва? Ами, госпожо, той просто всяка сутрин буди в 5 часа и ме кара да седя тук и да проша. Затова ли си вечно уморена в училище? Спиш? Не си готова? Да, госпожо ми, просто него не го интересува, защото има матури. На него най-важното му е да носи пари вкъщи. Госпожо, вие не знаете той какъв човек е, а аз не мога да посмея да му откажа. Погледни ме. Какво се случва? Удри ли те? Точно както предполагах, Киро я кара да проси. Ако откаже, яде бой. Какви хора са това, бе? Какви хора? А майка и хем ми обеща. При това положение не ми остава нищо друго, освен да я заведа в закрила на детето. Шокирана от видяното, Евгения отвежда Стефка право в дирекция социално подпомагане, отдел закрила на детето. Окуражавана от своята класна, 13-годишното момиче разказва своята история на социалния работник. Аз вече не искам да се прибера вкъщи. Мама се държи добре с мен, но Киро, просто каквото каже, той това трябва да правим иначе. Спокойно, миличка, повече няма да ти се налага да просиш и ние ще те защитим. Не се притеснявай. Но ако Киро разбере, че съм се оплакала... Няма как да разбере. Ще имаш полицейска защита и ще те осигурим на сигурно място, където няма да се притесняваш. Ще ме скриете, така ли? Ще те скриеме и когато се разбереме с мама, ще ти кажем. Не се притеснявай. Това са хората, които знаят какво да направят и как да ти помогнат. Всичко ще бъде наред. В случая на Стефка имаме всички основания да поискаме полицейска защита. Но тя не може да бъде за повече от 48 часа. Затова трябва да действаме бързо. Трябва да говорим с майката, да обсъдим всички възможни варианти. Но ако е рисково за нея да се върне в семейството, трябва да се настани в кризисен център или в друго социално заведение. Ох, това ми изглежда много страшно. Но класната каза, че трябва да се доверя на тези хора. Съжалявам, защото не се доверих още в началото. Сигурно нямаше да се унижа така, но сега ме е много страх за мама. Кирил, когато разбере, че съм се избягала, ще изкара всичко върху нея. Вече съм по-спокойна. Най-накрая спасихме Стефчето от Киро. Той повече няма да я тормози. Спокойна съм. Така детето ще може да се представи добре на матурите и да покаже това, което може. Четири дни по-късно, след като от дирекция социално подпомагане установяват, че връщането в семейството би било опасно за Стефка, тя е настанена в кризисен център за деца, пострадали от домашно насилие. Днес нейната класна е дошла да я посети. Ефа, здравей! Госпожо! Здравей,
Здравейте! Радвам се да те видя. И аз много се радвам да ви видя. Виж какво ти нося. Благодаря. Специални блузки и други дрехи. Мила ги избрала специално благодаря. За теб. Благодаря, много са хубави. Ето тук има още, може да си ги разгледаш. Благодаря, после ще ги разгледам. Добре. И какво? Как си тук? Ами, не е най-доброто място, но поне никой не ме събужда в 5 часа да прося. И ще имаш време за четене, да се подготвиш за матурите. Да. Какво друго се случва при теб? Ами, вчера мама беше тук. Киро много се ядосал, като разбра какво направихме. Какво, да не я посегнал? Ми, не знам. И да я посегнал, тя няма да каже. Да. Не го мисли сега. Рано или късно и тя ще се махне от него. Страшно се радвам за Стефчето. Изглежда много по-добре. Личи си, че никой не я тормози и се наспива. Много се радвам, че не се отказах да се боря за това дете. Много се зарадвах, че класната ми дойде на свиждане. Ако не беше тя, не знам какво щях да правя. Но ми е тъжно за мама. Искам вече да се отървя от този Киро и пак да си живеем двете заедно. Мама, когато ми разказа за Стефка какво се случи, стана ми много тъжно. Щях да се разплача. Като разбрах, че иска да отиде на свиждане и дадох мои дрехи. Съжалявам за това, че се държах така. Не я познавам, но на никое дете не трябва да се случва такова нещо. Два дни след посещението си при Стефка, Евгения получава тревожно обаждане. От закрила на детето и съобщават шокираща новина. Кирил е отвлякал 13-годишното момиче. Е, как е възможно това? Той нали не знаеше къде се намира детето? Да, но майката знае. Най-вероятно тя му е казала. И кога е станало това? Но вчера от обяд Стефка я няма. Търсили се я, няма я. Ужас. А проверихте ли от тях? Първо там проверихме, изнесли са се, няма ги. Напуснали се. Позната история, сигурно без да си платят найма. То е ясно, че не са си платили найма. Хазаите нищо не знаят къде са отишли. Трябва веднага да уведомим полицията. Вече го направихме. Надявам се по-бързо да ги открият. Так му се зарадвах, че нещата са се оправили и сега това. Изтръпвам само при мисълта, че Стефка е при ония извърг. Всичко може да й се случи. Наистина всичко. Сега и ми кажи, какво се случи? Ами, Киро дойде вчера. Взема от дома, заведе ме в новата ни къща, където се намира някъде в циганската махала. Забрани ми да отивам на училище и въобще да излизам навън. А майка ти? Ми, тя нищо не каза. Не е страх от Киро. Той удари ли те? Не, но каза, ако избягам още един път, че ще ми щупи краката. Ето е мило. Събудихме ли те, миличка? Това е Стефчето. Запознайте се. Приятно ми е. Благодаря за дрехите. Няма защо. Не се притесняйте. Избрах ги за теб. Тя ще остане да спи у нас тази вечер. Искаш ли да спиш в моята стая? Не, неудобно ми. Не се притеснявай. Имаме още един матрак. Ще ходя да взема чаршафите. Много се зарадвах, като видях Стефчето на вратата. Добре, че успяла да се измъкне от Киро. Още утре сутринта ще се обадим на закрила на детето. Не можех да се върна вече в дома, защото Киро знаеше къде да ме намери. Освен при класната, нямаше друга къде да се скрия. И мъжа, и дъщеря и са супер. Надявам се само да не им причиня някакви неприятности. Мога само да мечтая за такова семейство. Десет часа по-късно. Евгения е по-спокойна, защото е предала Стефка в сигурни ръце. Но когато си тръгва от работа, младата учителка е връхлетяна от нов кошмар. Боже, какво се е случило тук? Щупили са ми стъклото.
Колата ми е пълна с буклуци. Това сигурно е Киро, заради това, че дето помагам на Стефка. Вече ме е страх от този човек. Способен е на всичко. Ще се обада на полицията. Евгения се обажда в полицията и съобщава за разбития прозорец. 15 минути по-късно служителите на реда пристигат. За съжаление, те не откриват нищо, което да ги насочи към извършителя. А ваша ли е колата? Не, на съпруга ми. А имате ли представа кога може да е станало това? Идея си нямам. В сутринта в 8 оставих колата, като идвах на училище. Преди малко я откривам така в този вид. А някакви подозрения кой може да го е извършил? Ими всъщност да, подозирам на една моя ученичка, приятеля на майка ѝ, защото заведох детето при социалните, имат си проблеми вкъщи и той ми отмъщава явно по този начин. А знаете ли как се казва? А, да, спомням си, беше Кирил Георгиев. Георгиев, Кирил Колега, Георгиев. Запишете. А нещо друго направил ли? Имам проблеми сериозни с него. На два пъти идва вкъщи. Единия път ми налетя на бой на мен, втория път е заплашвал дъщеря ми. Много съм притеснена. Добре. Колега, записахте ли името? Те го пусна за проверка, Кирил Георгиев. Благодаря ви много. Беше ужасно. Прозорецът разбит, вътре нахвърлени и някакви буклуци. Това си беше повече от сплашване. Но Киро сам вреди на себе си по този начин. Така полицията ще го хване по-лесно. Ще проверим лицето Кирил Георгиев. Но така като гледам, нищо чудно е да има доста дебело досие. Но стъклото е счупено с камък и ще ни бъде много трудно да докажем кой го е извършил. Този ден криминалните събития в живота на отдадената учителка сякаш нямат край. Същата вечер, към 2 часа след полунощ, на вратата й се появява майката на Стефка. По лицето й има следи от нанесен побой. Ужас! Влизай, влизай, влизай. Какво се е случило? Кира ме преби, каза, че аз съм пуснала Стефчето да избяга. Вече не знам какво да направя. Ох! Какво? Абе, какво става, бе? Колко часа? Това е майката на Стефка. Какво става? Оле, Изо, Киро ли те наби така? Късно е, ще си върва. Стой, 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 чакай. Ще видим какво ще измислим. Не, не, нека още стой при него. Нека. Видиш и какво ще стига. Е, какво да направя? Не знам. Ей. Няма къде да отида. Трябва да си събера мислите си, взема детето и да си го гледам. Съжалявам, че му казах къде се я настанили. Честно казано, първоначално имах смесени чувства към Дафинка. Толкова време да стои и да гледа как Киро тормози дъщеря й и нищо не направи. Но като отворих вратата, на прага си видях една пребита жена и нямаше какво да направя. Трябваше да й помогна. Евгения се свързва с Латинка Добрева от дирекция социално подпомагане. Социалният работник обяснява на младата учителка какво точно трябва да се направи в случая. Окей, да, разбрах. Добре, благодаря ви много. Благодаря. Сега, първо отиваме в полицията, където ти ще подадеш жалба срещу Кирил. После отиваме в социалните, те вече знаят какво да направят. Предполагам, че ще ви настанят някъде, където Киро няма да може да ви намери. Благодаря ви. Ако не беше тази учителка, не знам какво щеше да правя. Първо помогна на Стефка, после и на мен. С нищо не ни е длъжна, но само добро сме видяли от нея. Първо Стефка, а след това и майка й пребита. На никой не му е приятно да му звънат в 2 часа и да го търсят по този повод, но все пак смятам, че сме хора и трябва да си помагаме. Надявам се много скоро полицията да задържи Киро и всичките тези простотии да приключат един път завинаги. 47 дни по-късно. Стефка и нейната майка са настанени в кризисен център. Срещу Кирил е заведено дело за отвличане на малолетен и принуждаване към просия. Днес Софийският окръжен съд ще гледа делото. Вие ли ще ме съдите, да? Вие 3 години съм ви хранил. Поне бях, аз щехте добре тук, нали? Ще видите ви какво ще ви направя. Кой се малко веки? Прести ли ме? Ще пребия, еда, знаеш. Много страх ме, айде да се качваме. Не бой се, нищо не мога да ни направи. Не се притеснявай. Скоро всичко ще бъде наред. О, госпожата, а колата как, а? Нещо джама сменен ли е това? О, я се гледам. Хайде да се качваме.
Давай, какво ще говориш вътре, е пикло? Престани пъти, бе! Трите жени влизат в съда, като се опитват да не обръщат внимание на Кирил и неговото агресивно поведение. Много се оплаших, когато го видях. Повече не искам да го виждам никога, никога. Много ме е страх от Киро и затова съм си мълчала. Но сега няма да си мълча, ще си кажа всичко. Така ще предпазя Стефчето от този нещастник. Като всеки насилник, Киро разчиташе на страха. Опита се да ги сплаши. Мисли, че по този начин няма да свидетелстват срещу него. Стискам палци този път да не се оплашат. Час и половина по-късно съдът е взел своето решение. Кирил е признат за виновен по обвинение за отвличане и принуждаване към просия, за което получава присъда от 7 години лишаване от свобода. Оф, улекна ми. Най-накрая си получи заслуженото. Да, вече всичко ще се оправи. Ще видите вие. Ще излезе един ден, ще ви смачкам. Место не може си намерите, да знаете. Нека си вика. Нищо не може да ни направи. Сега имаме да мислим за много по-приятни неща. Например, за литература. В началото ме беше страх да кажа на госпожата какво ме кара да правя Кирил. Но добре, че тя не ме остави на мира, иначе сега щях да съм на някаква улица и пак да просих. Без госпожа Колева дъщеря ми щеше да се затрие. А колко още циганчета има така талантливи, ама язък им за талант. Е, най-лошото мина. Сега Стефчето ще може да се концентрира върху уроците. Изпитите съвсем наближиха. Тя е умно момиче. Аз вярвам, че ще се справи и ще се класира в много добро училище. Месец и половина по-късно всички проблеми на Стефка са вече зад гърба й. На педагогическия съвет взимат предвид обстоятелствата, при които са натрупани отсъствията, и тя е наказана с минималното наказание – забележка. Сега 13-годишното момиче чака резултатите от матурите, заедно с майка си и класната си ръководителка. Здравейте! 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 Носим пуканки, бомбони? Бомбоните нека да изчакат. Давай пуканките. Много бавят резултатите от министерството. Вече половин час. Хайде да ги въведем пак. Сигурна съм, че Стефчето се е представила добре на изпитите, но все пак много се притеснявам. Леля и мен ме чакат това до година. А, ето ги! Имам 5,68 по математика и 5,60 по български. А, стига бе, не можеш да бъде. Супер! Супер, отиваш хубаво училище. Това беше най-хубавото нещо, което можеше да ни се случи. Такива прекрасни оценки и по математика даже. И само като си помисля, че това дете можеше да проси на улицата цял живот. За 13-годишната Стефка, както и за много други роми на нейната възраст, нещата изглеждат обречени. Но упорството на нейната учителка спасява едновременно две съдби – на талантливата ученичка и на нейната майка Дафинка, които днес могат да се радват на много по-добър живот. Евгения рискува спокойствието на собственото си семейство, за да докаже, че нищо не е чак толкова неизбежно. Стига да не бъдем безразлични към болката на другите.